Къде сбъркахме през тези години? Малко ми е трудно точно аз да дам оценка дали сме сбъркали или не. По-скоро мога да кажа, че не сме се възползвали по най-добрия начин от възможностите, които сме имали в досегашния програмен период и в досегашния период на нашето членство, и силно се надявам сега в новия тези слабости да бъдат отстранени. Тъй като нека да не забравяме, че тези финансови ресурси, които България получава като страна член на Европейския съюз, ако ги сравним с бюджета на страната, те са една много малка част. Тоест тези пари не са за да бутнат икономиката на България да върви напред, те са просто един инструмент, едно допълнение към това, което ние сами трябва да направим тук в България. За да може да върват нещата напред, ние имаме нужда от реформи в най-различни сектори, социални сектори, здравеопазване, образование, пенсионна реформа и така нататък. И може би това е причината, че неслучването на тези реформи с бърза скорост, такава каквато на нас всички ни се иска, това да е причината да сме допускали някакви грешки в досегашното си членство. Причината е комплексна. Значи, тя е от всичко. Всички знаете, че България от деня на членството си заедно с Румъния е наблюдавана от Европейската комисия съгласно този механизъм за сътрудничество и проверка, който именно това наблюдава как двете страни се справят с реформата в съдебната си система и борбата срещу корупцията и организираната престъпност. Факт е, че вече девета година продължава този механизъм да функционира и, както гледам, няма скоро изгледи той да бъде прекратен. Трябва да ни говори много на нас всички като общество, че реформите трябва да се случат най-накрая. Хората, които се занимават с управлението на финансите на страната, трябва действително да са достатъчно добре подготвени и да знаят как да управляват този процес. Всички говорим за промени, алтернативни решения. Според Огнян Златев, кои са първите три неща, които трябва да направим през този програмен период до 2020 година, за да имаме някакво основание да твърдим, че сме направили крачка напред? Трябва да доведем до край започнатите реформи. Имам предвид реформата в съдебната система, реформите в социалния сектор, особено здравеопазване и образование, за да може икономиката да дръпне. Какво си пожелава Огнян Златев за 2016 година в личен и професионален план? Пожелавам си една много успешна година. България действително да бъде в топ 3 на държавите, страните членки, които са започнали да освояват добре средствата от новия програмен период. Нека не забравяме, че през 2016 година за първи път ще има и един процес на оценка индивидуална как всяка една страна членка освоява средствата си. И най-важното, най-важното от всичко е да си пожелаем една мирна година и по-бързо приключване на всички тези кризи, които са около нас и на които страната ни е изложена.